Днес е ден за усмивки. Децата от театрална школа Усмивка с художествена ръководител Румяна Кранева ще ни усмихнат с най-усмихнатото изпълнение, със своя етюд Лебедово езеро. Преди това обаче ще чуем от тях и песента "Усмивка" по текст на Ваню Вълчев и музика на Милена Добрева. Следва едно изпълнение, в което цигулка и пиано не просто разговарят, те летят. Ще чуем серенада
от Франц Шуберт в изпълнение на Сергей и Наталия Султанови, музикални педагози в нашия фар.
Хей, чуваш ли? Тромпет ли е това? Това трябва да е жабчето. Кое жабче? Жабчето с тромпета на Ваньо Вълчев. Ето, морските песачинки идват отново. Ще изпълнят Кой буди слънцето, Летен дъжд и Минует в летен ден. Текст Ваньо Вълчев, музика Милена Добрева. Аплодисменти за вокална формация Морски песачинки и Милена Добрева.